Здравейте, зрители! Аз съм SkyCraft TV и това е първи епизод на Full. Да. И започвам днес поредица на играта в Full онлайн футбол с истински играчи, естествено. И така, да ви обясня малко за играта. Първо ви пуска с пуска ви просто с трябва да си изберете любим отбор, след това играете един приятелски матч, след това евентуално още един. И примерно аз избрах за любим отбор Челси и наред с всички слаби бронзови играчи. Тук играчите се делят на бронзови, сребърни и златни, най-добрите са златни естествено. И наред с тях ви дава една златна карта от вашият отбор избран. Моята е Марко Ван Гинкел, естествено не е по избор, само ви го избира. Просто трябва да си наместите схемата, както смятате за най-добре. Предпочитам да е нещо такова. Просто гледам позициите тук да съвпаднат. И като изиграете първия матч, той ви дава някакъв пакет тук от MyPacks. Естествено, ще го отворя. Това е бронзов пакет с бронзови играчи и бронзови глупости. Така, паднаха се Монакана и тук няколко играчи, други договори. Екип ще се сложа. Всъщност, добре. И не. Нов стадион, Таун Парк, на който ще играя и другото в клуба. Тук ще добавя някои от играчите, примерно. Не знам дали имам... Добре, не ми трябват тези. Всъщност ще взема да сложа тук новият нападател, англичанин. За да светне само... За да светне тук в зелено. Това са разбиранията между играчите. Ето. Имам 4 англичани, което е много добре. Нямам МЛМ позиция. Ляв полузащитник, не. Както и да е, да започнем с първият матч. Тези черти само, дето ви ги показах, са разбиранията между играчите. Колкото по-добре, толкова по-хубави пасове ще се дават такива пласирания и така. Първият на съперник ще бъде... Ще видим с кого ще се свържем. Малко изчакване трябва тук. Всеки път различно. Максимум не повече от 1-2 минути. Но много често се случва за 10-15 секунди, но ето че момента малко се забавям. Тук са вашите пари, с които може да се купуват играчите. А тук неща, които се купуват, други пари, тях могат да има по-специални оферти за пакети, примерно и подобни. Така, само. Така, продължавам да търся, много се забавям. Тази игра в World е от програмата Origin. Ето, избирате просто екипи, цъкате на рейди. И това е, виждате сега, неговият отбор, който не е много нареден, както виждам. Има бронзов играч на Барселона, някакъв младеж сигурно. Патрич. И тук виждате неговият резултат, емблемата му и играчите. Има златен играч на Борусия Дортмунд, може би е посочил като любим отбор Дортмунд. И сребърен на Stoke City.
И то никакъв да е сребърен, такъв премиум сребърен. Малко по-добре са от сребърните играчи, но както и да е. Има 5 победи, 3 равенства, 4 загуби. В началото аз нямам нищо. Sky Soccer Player. Просто така си игра. Както виждате, много е малко тук. Връзките между играчите са... Разбиранията между играчите са много малко. Много малки. Моите са някъде на 49 почти до средата. Защото тук имам 4 англичани в тази линия. Формацията му е 4-4-2. Не очаквам... Очаквам всъщност, може да имам някаква затруднения. Тъй като не съм играл онлайн. Не знам горе-долу как стоят нещата. Така и тук малко изчакане всъщност трябва. По принцип си е така. И тук виждате името на стадиона, на който ще играете. Таун Парк, моят е същия, само че играем на негов терен. Не знам това как вече се определя, но както и да е. Айде. Тук можете да снимате примерно снимка на неговият отбор, да си имате в оригина с като натиснете F12. Добре. Изведнъж. Айде да. Любопитно за този играч на Барселона, бронзовия Патрич, сега не бях го чувал, може би по-нататък ще се види, може би казвам и не. Така. Връзката се загуби, за жалост, няма да можем да изграем този матч. Така. Зачемаме го като победа и въпреки че нямам точки. Сега примерно виждате тук колко точки изкарате, такива ще се наградите като пари. И 10 мача, както си е по принцип. Победа 3 точки, равен 1 точка и загуба нито една. Можете да играете също така с приятели, просто трябва да се намерите в Origin като приятели и така можете с това меню, което сега ми което се скри. Така, свързва се с играч, тук екипите са еднакви, сега ще няма. Така, той има равен загуба. И като гледам формацията му, нищо общо с системата, почти. Тук защитниците няма нито един. Тук халфовете не ги оцелил, само тези двамата по средата и един нападател. Врата. Този и този не са на позициите. Както и да е, ето и връзките са много малки. Разбиранията. Таун Парк е неговия стадион. Седентариус ВК, така се казва неговия отбор. XX Симо Хая XX. Гледам сега за някой познат играч, може би само Шуберт го знам от West Bromwich Albion. Той се появява много рядко, така че както идем. И ето започва матча, аз си играя с клавиатура. Става много лагва тук. Не знам защо е. Всъщност, едва ли някой път се случва да не е от вас този лаг, което значи, че е от противника или просто връзката е много слаба. Така ще се опитам да го притисна в неговата половина, защото по принцип обичам да разигравам топката. И Форестър загуби. Марко Ван Гинкел. Форестър! Топката не стигна до Брадли. Контратака за него. Пепер. Никакъв шанс. Този пас на мен, но вижте каква грешка в паса на защитника. Възможност да шутира оттам, никакъв шанс да стигне до вратата този удар. И отново много лесно загубена топка. Моя страна. Тръгва в атака. Блокиране. Сега ще пробвам изяващо подаване. Форестър показа, че ще тръгне, но не го направи. Много любопитно стана. Тук ситуацията.
се разбраха двамата англичани. Сега тръгва в атака. Отнел, топката е отнета. Възможност за атака по крилото. Сега фейкшот. И че разбра как се прави. Сега възможност! Удар! Вратарят спасява. Ето първа възможност в 24-та минута. И хубаво спасяване на вратаря. Аз също съм бил в тялото, не можах. Нямаше как, просто много близо бях. И нямаше как да не я спаси. Тук сега, извеждащо подаване. Обаче защитникът му е по-бърз, успявам да го надбягам. Топката ще бъде центрирана. Не. Отиде контратака. Роуз. Роуз. Много добре игра. Креспо. Кулсан. Кулсан сега. Кулсан. Ооо. Трябва да тръгвам в тази посока. Противникът го предвиди. Сега Форестър. Форестър добре напредва. Форестър търси центриране! То нападателят ми остава под топката, след това удар на Форестър блокиран. Натиск на моя отбор. О, каква грешка, това не трябва да се случва. Възможност за атака, за сега може би имаш тук. Топката не стигна така и иначе и отново една глупава грешка на моят отбор и отново защитникът прави това. Сега какво прави той? Играчите му падат на земята и не, отново Форестър прави глупава грешка. Отново иска да го изведа, той тръгна с съвсем друга посока. Този играч Форестър мисля, че ще играе доста мачове, като виждам. Не се ориентира в най-добрия начин. Това казвам първото по време. Почти нищо съществено. Резултат 0-0 още. Мога да направя някаква смяна. И имате 30 секунди, за да по времето ще карам Рид на място на Форестър. Много слабо играе Форестър. Та по време и мисля да го сменя. Ето е смяната, Рид влиза на място на Форестър. И вече започвам атакуващо. Този, не знам как се нарича, можете да се го правите от 5-4. Сега възможност. Топката е за Рид. Рид! Ооо, какъв пас! И удар на нападателя ми. И вратарят му излезе на време, за да скъси ъгъла и да блокира удара. Ооо, това тук става опасно. Ако може да направя атака от тук, това ще е много опасно. И не успя. Сега възможност за атака и блокиране отново моят играч. Пасът е за Барцли. Блокиране и той. Отново много слабо се представям. И сега в матча обаче не може да ме върне с нищо моят противник. Удар! О, какъв късмет! Какъв късмет тук! Остана на сантиметри от вратата. Този удар, вижте колко близо и как, по какъв начин премества всичките ми защитници. Колко малко остана тук. В 62-та минута можеше да реализира гол. Топката е отнета сега. Добре, възможно за контратака. Пасът. Трябва да го издаде точно така. Колсън ни е обърка. Какво се опита да направи Колсън тук? Исках да я пусна на играча долу на Барцели просто. Но какво направих? Матчът върви към равенство. Барцели се освободи. Барцели! Пъна мрежата от грешната страна. О, каква грешка! Удар на Барцели! Това е 1-0. Това е гол. Барцели вкарва гол.
1-0 след глупавата грешка на неговият вратар. Вижте какво направи. Направо е подаден на Барсли. Но съвсем случайно минах просто оттам и той направо ми я подари. Какъв гол на... Мисля, че Барзи се чете Бърсли. Както и да е, няма значение. 1-0 за моят отбор. Пускам вече на дефанзивно. Жеро. Тъч. Тупа игра. Вау, в един момент антивирусната ми излезе. Това е лошо. Ето само. Вау. Не. Както и да е. Те. Продължавам матча. О, с тази антивирусна сега лагът се увеличава. Не исках да изглеждам Барзли. Просто нямаше как топката да мине през толкова много играчи. Ето го сега Барзли. Барзли! И Барзли се освободи! Възможно за Барзли! Барзли! Какво спасяване! Много слаб подар на Барзли. Много по-добре се справя от колегите си в нападение Барзли, но този удар разочарова. Просто трябваше да вкара Барзли. Хубав пас. Барзли ще бъде изведен. Невероятно включване на Барзли. Барзли малко дълго споведе топката и... с това сбърка Барзли. И това трябва да е... Да, но това да не е изравнителен гол. О, как... Но добра игра все пак защита накрая. Топката е изчистена. И за последен път това е край на матча. 1-0 с гол на Барзли. В 72-та минута. Успех за моят отбор. И естествено... Вижте какво прави сега моят съперник. Тук що това зареждане долу в ляво в екрана означава, че той се затвори фифата нарочно и сега няма да получа хубава награда. И не знам това точно така, да. И ето сега... Днес всъщност ще ми го зачете като победа, дори като... вау. И обаче ми дава много по-малко пари и XP. Това не е хубаво. Много неспортсменско действа. Въпреки това, 3 точки, така... Спечелил съм нещо, нека ви да изпълнил съм някакво постижение. Welcome to Ultimate Team. Вчера... XP, вече съм 4-то ниво. Четето. 2 пакета вече. Единият, мисля, че е от договори. Точно така. Хубав договор. Това е страхотно. Не знам дали по принцип дава такива, но това е за един такъв пакет, който се падна от нищото, е много добре. И нов така Жоао Аурелио и лоши. Фитнес, това ще си го запазя. Хубава емблема, ще си я сложа. Бредфорд Сити. Харесвам емблемата. И екипите ще ги сложа, естествено. Не, те не са по-добри. Алоха парк. Добре. Както и да е Алоха парк. Другото... Може би... Така ще направя. И така. И така. И всичко друго ще го пробвам. Не ми трябва. Готово. И това беше всичко за този епизод. Надявам се да ви хареса моя първи матч. Ако имате нещо да питате по клипа или там нещо такова, някой ако иска да играе, просто ми пишете до коментарите. И както винаги, не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Ако имате някаква забележка към мен, моля пишете в описанието. Не в описанието, но в коментарите. По-нататък
последващите епизоди ще ви покажа просто как да малко повече за трансферите. Също ще направим един приятелски матч с Бен Додар. Мисля, че той започна вече да снима. Както и да е. Довиждане!